Значи, моя подзащитен имаше доброто желание още с нощи да дойде, но тъй като беше късно, съчетахме моя ангажимент в град Карлово с връщането ми от тук. Той беше достатъчно търпелив да ми изчака. Полицейските служители пък проявиха доверие, че ще дойде. Съответно, той се дойде. Какво ви сподели за изнасилването? Не ми е споделял нищо за изнасилване. Вие си казвали, виновен съм, не съм виновен? Ами, вижте, това е част от предмета на разследване. Дали е виновен или не, то си има съответни органи, които ще го решат. За мен този човек, на база това, което ми е разказал, е много трудно да се приеме, че е виновен. Все пак, съгласете се, разследването е на едно изключително начална фаза. Те първо ще се проверяват както неговите обяснения, така и твърденията на хората, които твърдят, че са пострадали. Има ли повдигнато обвинение? Какво е това? На този етап няма обвинение. В момента момчето е задържан за 24 часа. Ще се прецени от наблюдаващия прокурор на база, пак казвам, до момента събраните материали, трябва ли да се повдига обвинение. И със оглед широката медийна изява, твърде възможно да има и обвинение и 72 часово задържане, а после дали ще има мярка или не, пак зависи от много неща. Но пак ви връщам към това, казахте, от това, което ми разказа момчето, той какво ви разказа? Не мога да коментирам, защото това, което ще ви кажа, е твърде възможно по някакъв начин да стигне до хора, които не трябва да знаят какво е разказал и които ще могат да се нагласят своите версии. Има дело на 16 януари за бълцко. 26, ако да. Не се лъжа. Да, така е, има дело, призован съм, но тъй като имам ангажимент, свързан с защита интересите на дете, няма да мога да дойда на делото и съм подал преди два дена молба за нова дата. Какво е делото, което предстои на 26? Бутствени действия. Добре, нещо друго не кажа. Това може да си го проверите в съда. Не, значи, вижте, за задържането, то е очаквана процедура. Значи, това е метод на работа, който се прилага из цялата страна. Нормално е едно лице да бъде задържано, когато става въпрос за тежко престъпление. Нормално е да се събират доказателства, докато е задържано. Нормално е, ако има достатъчно доказателства, които да потвърждават версията на хората, които са се оплакали, да се пристъпи към други действия. А защо се скри той от полицията? Вие смятате ли, че той е? Госпожо, не се е крил. Значи, мога да ви извадя телефона си и да ви покажа, че това момче ми е звъняло в 7 вечерта и ми е казал, търсят ме от полицията, ще дойдеш ли? И тъй като аз имам семейни ангажименти, не можах да дойда, помолих го, разбра се с полицаите, че ще дойде днеска и дойде. Неговото желание беше да дойде с мен. Това е негов избор и защо така е решил, трябва да попитате него. А смятате ли, че е набеден? Защото както че се докаже, имате съмнение, че това е истина, за което е задържан? Не мога да преценя в момента, то всеки може да твърди нещо. Но значи, тук вече юриста говори в мене. Набедяването е когато се подаде сигнал до прокуратурата. Когато се подаде в полицията е клевета. Говоря от правна гледна точка. А дали е вярно или не, то за това си има разследване. За мен това момче в момента не е извършило нищо. Но това е възоснова на това, което той ми е разказал. Ви запознахте ли с показанията на пострадалите? Не, няма. Тази възможност не ми е предоставена и ще се запозная евентуално, ако има искане за вземане на мярка за неотклонение.